един от колегите си в семинарията, който когато учихме беше най-умният. Значи той гръцки, старогръцки, еврейски, арамейски, той го говореше както майчин език. И граматиката разбираше, и всичко разбираше. Като дойдеше време за трудните дисциплини, систематично богословие, съвременно богословие, такива неща, просто отвътре му бликаше да ги научава, да ги запомня, да ги анализира. Философията нямаше никакъв проблем да оборва невярващи. Всякакви идваха и винаги така ги оборваше. И беше любимеца на професорите, защото не беше подмазвач. Просто Господ наистина го е надарил. И разбира се, на нас също не беше много приятно да сме около него, защото разговорите обикновено на обяд, като се събереме цялата семинария да обядваме, и около него ставаха хубави разговори, защото човека нямаше проблем да чете по една книга на седмица, освен той, което трябваше да чете за семинарията. И като се видяхме с него, той вика, почнахме да говорим как първата му църква, която е била, понеже всеки се надяваше, че очакваше да бъде най-великият пастир-проповедник, нали, който е завършил нашата семинария. Той каза, отидах в първата ми църква, в която 90% са вишисти, хора, които са завършили университет, и 40% от вишистите са хора, които работят в Академията на науките. Тоест, нивото наистина на интелектуалност е много високо там. И той каза, реших и аз да вдигна нивото си на проповядване. И почна да им говоря за Кирил Александрийски, за Ефрем Сирин, за всичките богословия, за всичките доктрини, за всичките неща, които сме учили по систематично догматично, всички богословия и такива неща. И говорих. Един ден, казва, както се стоя преди да започне службата, един от най-ерудираните професори, които са в църквата, от Академия на науките, идва, вика, до амвона и слага една бележка и си сяда. И аз чудя се, какво е, след службата, проповядвам си, отивам до бележката и на бележката пише Йоан 12:21. Казва, отидах си вкъщи, отворих Йоан 12:21 и там текста казва, Господине, искаме да видим Исус. Той каза, аз разбрах, че всички тия богословия, теологии, догматика, традиции, неща, за които говорих, всъщност не показваха Исус на хората. И от този момент, казва, аз си промених начина на проповядване и задълбах единствено и само да говоря за Исус, за неговата личност, за делото, което той е направил и за това какви ние, като Исусови хора, трябва да бъдем, когато живеем. И каза се, 3 месеца, гледам го пак този същия професор, преди службата, бавно отива и слага една бележка отново на амвона и пак си сяда. И аз много се забързах, каза, отидах преди началото на службата и отварям бележката и пише Йоан 20 глава 20 стих. Не дочаках да се прибера вкъщи, още преди да почне службата, отворих това и там пише и учениците се зарадваха, като видяха Господа. И той каза, от тогава моя начин на проповядване, моя начин на разбиране на християнската вяра се промени. Човек може да научи абсолютно всички възможни неща по отношение на догматика, по отношение на богословие, по отношение на систематика, патристично, каквото са сетите, всички тези дисциплини, които понякога са трудни за изборяване, понякога нямаме време да го четеме, дори само това да правим и да четеме няма как да го разбереме, но в края на краища единственото, което може да донесе спасение, единственото, което може да донесе радост, единственото, което може да даде надежда в живота на един човек е само и единствено Исус. И когато хората дойдат на църква, единственото им желание е Господине, да видим Исус. Спри да ми говориш за всички други работи. Искам да видя Исус, защото когато видиш Исус, Библията казва, ти се възрадваш. Радостта ти става пълна. И наистина най-голямата привилегия на един християнин
Не е да изпълнява всички традиции, всички ритуали, защото така трябва, защото така са му казали, защото. А наистина да вникне през ритуалите, през традицията, през обичаите, през нещата и да види този, който, заради който е всичко. Да види Исус. И тогава за първи път да му светне крушката в живота и да осъзнае красотата на живота по Бога. Да осъзнае кой е този Божи син. Кой е този, който е умрял за нас. И в Библията има една книга, която се занимава точно с тази част, говореща за величието на Божия син. И въпросът, който ще зададем днеска и ще го отговорим най-вероятно до Рождество 2023, една цяла година ще се задаваме този въпрос. Кой е Исус? Ще започне днеска с изучаване на книгата, която дава най-правилният отговор на въпроса «Господине, искаме да видим Исус». Това е книгата на евреите. Книгата на евреите е много уникална, защото всички други послания, които са написани, използват различни фрази за Исус. Исус Христос, Исус Господ, Христос Господ и тези неща, докато книгата Евреи използва само Исус, личното име на нашия Господ и Спасител. Нали? Христос не е второто име на Исус. Христос е титла. Означава Спасител, означава Месия. Така като кажем Исус Христос, буквално означава Исус Спасителят, Исус Месията. И целта на книгата Евреи е точно това. Да ти покаже Исус. Да ти покаже Неговото величие. Колко по-велик е Той от всяка ритуална, жертвена система, основана на традиции, на която ние хората много лесно обичаме да разчитаме, защото ти си направил нещо следователно, Бог трябва да ти се отплати и в такава система няма благодат. Има вечен страх. Защо? Защото не си направил това, което трябва да направиш. Книгата Евреи се занимава точно с тая част. Разказва ни кой е Той, кое е делото на спасение, което Той е направил и величието, което ние като Негови хора имаме на тази земя. Една от фразите, които най-често е използвана в послание към евреите е по-велик, по-силен, по-могъщ, по-по-по, защото автора на Евреи ще сравни личността на Исус с абсолютно всяко нещо, в което в този свят ние обичаме да се държиме. Някой казва, аз изпълнявам какво трябва да изпълнявам, каквото ми кажат, и работа ми с Бог е в кърпа вързана, обаче Словото казва, о, не, ти в изпълнение на тези неща може да се окаже, че се подиграваш на Исус. Книгата е невероятна. И аз се надявам в продължение на тая година, през която ще изучаваме, вие да имате време да я прочитате и препрочитате и задълбавайки в нея наистина да намерим радостта, която имаме в Христос. Та тази следваща неделя ще изучаваме кой е Исус. Кой е Исус? Защо е толкова специален? Защо е толкова уникален? Защо целият свят от една страна се бунтува срещу него? Сега най-новото е някои социални медии започват да ограничават всяко съдържание, което се споменава думата Исус или думата Христос, което е малко проблем в България, защото в България имаме много роми, които се казват Исус. Ако трябва да постват нещо от тях, но има, могат да ги блокират по погрешка, ама няма значение. Той Господ е над тия социални мрежи. Може да им спре тока и край. Коя е тая личност, за която разделя човешката история на две? По комунизма не се казваше преди Христа или след Христа, защото не можеш да говориш за Бог. Партията е най-велика.
Бог го няма, той е измислица. Затова се използваше една фраза преди новата ера и след новата ера, което аз като се замисля си казвам, ма това е прекрасно. Самите комунисти в стремежа си да смачкат християнството признават, че от идването на Христос на сам света върви в една нова ера. И радостта ми става пълна заради Христос. И тая вечер, тая сутрин, тая година, въпросът, който ще зададем е: Господине, искаме да видим Исус. И се надявам след всяка неделя, след всяка сряда, и неделя и сряда ще говорим за това нещо. И накрая, като свършим, да свършим както учениците свършиха в Йоанна 20 глава 20 стих казва: и като видяха Господа, се възрадваха. Надявам се всеки един от нас да види нашия Спасител Исус Христос в такава светлина, в която никой никога досега не го е виждал. Той е толкова великолепен, толкова прекрасен и толкова уникален. И тази следваща неделя ще говорим за тези две неща. Следващите две недели ще говорим за две други неща. Ще бъде срещата на Исус с два вида хора. Едните, които са най-елитните в едно общество, наречени мъдреците. Не говоря за аристократи, защото така са родени, нали, да, по наследство. Не говоря за царе, защото някои царе са доста смотани. Не говоря за управници, за президенти, за такива. Говоря за най-елитната част, която едно общество трябва да има. Мъдрите. И този Исус, за който ще говорим, ще има среща с мъдреците. И следващата неделя, след тази, ще обърне внимание, че Исус има среща с най-низшата прослойка на обществото по това време. Овчарите. Те, които миришат, които пасат овце, на които им е било забранено не заради грях, а заради външния вид, да не могат да влязат в Божието присъствие. И ще видим какво ще се случи този Исус. Със срещата си с тях, ще има ли промяна в техния живот? Този Исус толкова ли е силен, че да промени най-елитната част от дадено общество? Ние затова се молим, Бог не да прати умни, Бог да прати мъдри, които да управляват. И този Исус толкова ли е силен да може да докосни и да промени най-презряната част от дадено общество? Толкова ли е велик? Толкова ли е уникален? Но нека да задълбаем в текста, мили приятели. Ще моля да отворите на книгата Евреи, глава 1. Ще прочетем първите 4 стиха. Ако стигнете откровението на Йоан, са една глава, една книга по-назад. Така че може този път да търсите отзад напред. Втората книга отзад напред. От първи до четвърти. В този текст целта на автора е да покаже кой е Исус. И това е въпросът, който ще се опитаме тая сутрин. Ще може да кликнем върху... Да. Ще се отговорим на въпроса кой е Исус. Поне първата част. Стих 1. Послание към евреите, глава 1, стих 1. Бог, който в многобройни частични откровения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тези дни говори на нас чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете, който е сияние на неговата слава и съвършен образ на неговото лице, и който държи всичко чрез своето могъщо слово. Той, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието в
весените. Един страхотен текст. Ще разгледаме със сигурност първата част. Бог, който много пъти, по много начини е говорил в миналото на нашите предци, чрез пророците, в тези последни дни Той ни говори чрез Сина. Самия текст ни казва, че Бог никога не е спирал да говори на хората. Това е много важно. Някой ще каже ми, тия деца живяли преди 2000 години, преди 3000 години, преди 5000 години. Словото казва, Бог никога не е спирал. Бог е намирал начини да говори на нашите предци, тие, които са дошли преди нас. И начина, по който Бог е говорил чрез пророци. Според Библията, това, което имаме написано, има много неща, може би, които не са написани, са споменати хората. Има някои, които просто са споменати. Имаше един пророк, той направи това и изчезва от писанието. Няма нищо за него. Та грубо можем да кажем, че през тия хилядолетия Господ имал около 25-30 пророка, които са споменати в Словото. И обърнете внимание по какъв начин Господ е говорил. Много пъти и по различни начини. Тоест, не е имало един пророк, който да им каже абсолютно всичко за Бог. Бог е използвал отделни хора да говорят отделни неща. Един вид, как да кажа, като курс по богословие правил Бог. Единия ще говори за Божията радост, другия ще говори за Божията любов, третия ще говори за Божия съд, четвъртия ще говори за тези неща. И ние, ако си четем Библията, горе-долу ще можем да обърне внимание на тия неща. Ако искаме да разбереме красотата на Божието спасение, кой пророк трябва да четеме според вас? Пророк Исаия, точно така. Ако искаме да разбереме Божия суверенитет, т.е. че каквото и да става, Бог владее на целия свят, кое е това нещо, къде трябва да четеме? Кой пророк трябва да четеме? Няма да вълмъча много. Пророк Данаил, книгата Данаил. Четете там да видите какви невероятни неща се получават. Ако искаме да разбереме Божията слава в дълбочина, къде четеме? Езекиил. Ако искаме да разбереме нещата, които Бог мрази, четем пророк Агай. Ако искаме да разбереме момента, където говори за Божия гняв, където Бог казва край, свърши, толкова време ви давах, не може вече, вие се подигравате, пророк Михей. Ако искаме да четеме за Божията милост, плач на пророк Еремия, плач Еремиев, както и в нашите видеи. Така можем да продължим с всеки един от пророците. Това казва автора, по много пъти и по много начини е говорил в миналото на нашите предци чрез пророците. Имаме и пророци, значи по много пъти и по много начини. Кои са начините, по които пророците са говорили? Имаме пророци, които са писали книги. И в зависимост от това колко книги са написали, те се делят на големи пророци и на малки пророци. Голям пророк е такъв, който е написал много. Кой е пророкът, който е написал най-много материал? Исаия. 66 глави. Има и малки пророци. Има пророк Иоил, има пророк Агай, има пророк Захария. Те се водят малки пророци заради обемът, който са написали. Някои са писали, други само са говорили. Споменава се за тях, но няма, те нищо не са написали, само се описват делата им. Има други, които пък не са писали, както казахме, ми вършат дела. Илия и Елисей. Спомнете си, чрез делата си Господ чрез тях докара суша в земята, където живееха. Имаше и някои, които правиха сценки. Както тук на Рождество и на Великден, нашите деца правят сценки, за да могат чрез тая сценка да ни покажат нещо, което е характерно за Бог. Така имаше един пророк Езекиил, който правеше сценки. Спомняте ли се една от сценките? В момента, когато Йерусалим беше изправен пред опасност да бъде превзет, той влезе при царя с една дъска, на която бяха вързани ръцете му, символ на робство. И влезе така при царя и царя каза, какво е това? И той каза, това си ти. И това е народа. И Господ е предал Израел в ръката на вавилонците. Нещо нечувано до тогава. Господ да предаде в ръката на нечестивците неговите хора. И Бог направи Езекиил да направи сценка, за да може хората да разберат за какво става въпрос.
Има и по-радикални, демонстративни начини. Искам да ви прочета пророк Исаия, какво Господ му казва. Господ говори чрез Амосовия син Исаия, като каза: иди, разпаши вретището от кръста, това е горната дреха, и събуй обувките от краката, и той направи така и ходеше гол и бос 3 години. Да си пророк на Бога, хич не е шега работа. Исаия, който е бил принц, бил е в царския двор, той не е бил свещеник. Изведнъж трябва, подчинявайки се на Бог, да ходи по долни гащи, гол и бос, 3 години и с Ерусалим. За да може да покаже на хората какво представляват те и какво Господ ще докара в техния живот. Имаше, Господ използваше и реални житейски събития. Пророк Осия се ожени за една жена, която му изневери, спомняте ли си, и го изостави. И пророка страдаше. И Господ чрез тая житейска опитност на пророка искаше да каже: аз възлюбих Израел, моята невяста, а пък тя ме изостави и спря да ме следва. И това беше начина, чрез мъката на пророк Осия, Господ да покаже урока, който иска към хората. Чрез пророк Давид, ние знаем, че Давид е цар, ама вие знаете ли, че е и пророк? Той е написал много песни, ние ги наричаме псалми. Огромна част от тях са свързани с Христос, за Спасителят, за Месията. Та Давид също е бил пророк, само че чрез песни. Та това, което казва автора, Бог, който много пъти и по много различни начини е говорил на нашите прадеди в миналото, сега, в тези последни дни. Думата в тези последни дни не означава последните 2 месеца, ами говори тоталност, т.е. повече Бог няма да говори, освен тия последни дни, които говори. В края на дните, това, което говори. И текста казва, че чрез тези последни дни той говори чрез сина. И начинът, по който го пише, един вид е много пророци, много деди, много години, много пъти, много начини. Изведнъж, когато дойде до сина, той така го споменава, все едно край. Началото и краят, алфата и омегата. Началото на вярата и края на вярата. Пълното откровение за Бог, което може да го има, се съдържа в сина. То това е първото. Ако някой иска да се зададе въпрос кой е Исус, първото нещо, което ни казва автора е, че той е началото и края. Той е последното, финално, крайно откровение относно Божията същност. Изведнъж няма да има някой, който да ни говори за Бог, ами сам Бог ще дойде в плът и ще говори за себе си. Как мога да го обясна по-добре? Знаете ли какво е призма? Това е едно стъклено или един кристал, през който идва истинска светлина. За жалост, прожектора, може ли да видите тук цветовете на дъгата? Значи идва една светлина и тя се разпръсква във всички възможни форми, които се съдържат тая светлина. Това са пророците. Една светлина идва в тях, която е неразбираема за хората, и те започват да говорят всеки в нюансите. Исаия ще говори за червеното, Божията любов, Еремия ще говори за Божието дълготърпение, което е синьото, и тези неща. Когато обаче автора казва, в тези последни дни той говори чрез сина, имайте предвид лупата. Цялата светлина на Божеството, която може, се събира в тази личност Христос. И каква е функцията на лупата, когато светлина мине през нея? Увеличава. Друго? Гори. Може да направи така, че тая цялата светлина, която има, да се събере в тая лупа и да дойде толкова интензивна, че... Едно време ние какво правихме с лупите? Горяли ли сте листа? Къщи подпалвали ли сте с лупа? Сигурно не сте, надявам, щом сте още тук, не сте подпалвали. Ама смисълът какъв е? Чрез всички пророци
като призма, Господ говореше за отделни части от своето си откровение. Един ще говори за любовта му, друг за гнева му, трети за дадено нещо. Обаче чрез Сина. Цялата същност на Божеството се фокусира в Него и изведнъж прожекторите на сцената забравят всичко наоколо и светят само върху едно място. Върху Сина. Защото Той е последното и най-пълноценно откровение на Бог. Кой е Исус? Най-пълноценното откровение на Божествената светлина. Някои хора, спомните си, казват, Филип казваше, покажи ни Бог и достатъчно ни е. Отговора на Исус, спомните ли си какъв е? Филипе, толкова време съм с вас. Как ще казваш, покажи ми Бог? Докато пророците са говорили за Божията любов, Божията грижа, изведнъж в Сина ние намираме и любовта, и грижата не на приказки, а в действие. Ние виждаме Неговата любов, когато Той застава пред града, който заради своята си религиозност, традиционност, обичай и неща го отхвърля. И спомняте ли си каква е Неговата реакция? Плачеше, точно така. Да бе знаел ти този ден, когато дойде доброто за тебе в твоя живот. И какво разбираме? Че в това бебе, в този син, е събрана цялата Божия мъдрост, божествена любов, божествена радост, божествена сила и божествена грижа. Което означава, че аз няма вече да се чудя Бог любов ли е или не е любов. Аз поглеждам към Сина и разбирам, че Той е пълен с любов и със страдание. Аз няма да се чудя, като си кажа, ами аз много страдам, много съм отруден, много съм обременен, да не би Бог да е против мене. Има ли такива хора, които мислят още? Помните ли? Знаете ли, че има още такива хора? Що имаш проблем в живота, Бог е срещу тебе. Щом нещо лошо се случва, Бог е срещу тебе. Щом нещата не вървят добре, значи Бог е срещу тебе. И изведнъж на такъв човек Исус идва и му казва, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. И ще ви дам надежда. И ще ви дам мир. И ще ви дам благословение. Няма да се чудя на какво Бог се гневи. Защото като погледна Сина, аз го виждам в храма, хванал един камшик и обръща всичко наопаки, като казва, този дом трябваше да се нарече молитвен дом за всички народи. Вие почнахте стени да изграждате. Че езичник не може да влезе, че жена не може да влезе, че мъж не може да влезе, че нечищ не може да влезе, че такъв не може да влезе, че това не може да влезе. Вие го превърнахте, казва Исус, в разбойнически вертеп. Повече аз няма да си задавам въпроса, всесилен ли е Бог, защото когато погледна Сина, аз виждам един, който укротява бурите и морето. И изцерява болести. И прави всякакви невероятни неща и демоните му се подчиняват. Аз повече няма да си задавам въпроса, Бог грижа ли го е за мене, който съм потънал до уши и чак вече влиза в устата от моята простотия, от моя грях, защото гледайки Сина, аз го виждам на кръста, умираш за тебе и за мене, и аз имам пълна увереност, че Той е спасен. Че Той е моето спасение. Та, разбирате ли какво казва текста, мили братя и сестри? Цялата светлина на Божията същност
е събрана в Христос. В Исус. В Сина, както ни казва текста. Пророците всеки е дал отделна част относно това нещо, кой както го е разбрал, както Господ му е дал откровение, но в Сина ние имаме пълно откровение за Христос, за Бог. Какво означава, когато кажем думата син? По това време е значила много силни неща. Искам да ви прочита два момента, когато Исус има приперня с религиозните водачи по това време, които са държали за традицията, за обичаите, за правилната вяра и за тия неща. Изведнъж идва Исус и им казва следните думи. А Исус им отговори, отец ми работи до сега. Проблема е, че той работи в събота, че той върши неща в съботен ден. Пък по принцип, по тяхната вяра, съботен ден не може да се работи абсолютно нищо. Исус казва, отец ми работи до сега и аз работя. Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше съботата, но и правеше Бога свой отец и така правеше себе си равен на Бога. Та когато Библията каже сина, абсолютно същото ДНК като Божието ДНК. Друг като него на този свят няма. Някой ден на вратата може да ви почукат някои, които да почнат да ви говорят за Исус и за тия работи. И вие като кажете, те като ви питат кой е Исус Христос, и вие ще кажете Божи син, и те ще кажете, ние сме съгласни, и той е Божи син. Обаче ако им кажете, той е Бог, 100% Бог, както Бог Отец, те ще имат проблем с това. Защото Божи син е едно. Те вярват, че той е осиновен, че той е най-великото Божие създание, но той не е Бог. Текста ни казва, че Бог идва в плът, в образа на сина. Исус продължава, Йоан 5 глава. Затова Исус им каза, истина, истина ви казвам, синът не може да върши от себе си нищо, освен това, което вижда, че върши отец. Понеже каквото върши той, същото върши и сина. Бог, който много пъти и по много начини е говорил в миналото на нашите предци чрез пророците, в тези последни дни той ни говори чрез сина си. И трябва да знаем нещо, мили брати и сестри. Исус не е осиновен от Бог. Той не е Божи син. Защото той ще има нещата, които Бог има, но няма да има същността, която Бог има. И това е много важно да обърнем внимание. Когато кажем сина, ние наистина говорим за Бог в плът. Библията казва, никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на отца, той го изяви. Защо и говорим всички тия неща, мили брати и сестри? Защото за жалост има два вида християни на този свят. Едните, които са изпълнени с Божията радост, с Божията надежда, с Божия мир и с сина, и други, които изпълняват всичко, което трябва да изпълняват, защото така е казано или защото така трябва, но нямат Божия мир, нямат Божията надежда, нямат Божията радост и нямат сина. Защото който има сина, има вечен живот. А вечен живот е качествен, не количествен живот. И качественият живот е чрез плода на духа. Радост, любов, мир, дълготърпение, кротост, смирение, себеобуздание. Може и днеска тук да има такъв вид християни сред нас. Аз ги наричам номинални християни. Или така казано, християни на хартия.
Има една хартийка, някъде някой е дал, на която пише, че ти си повярвал и че ти си християнин, обаче ти не изпитваш абсолютно нищо от това, което си надава. Радост, любов, мир, надежда, кротост. В тези хора не живее Святия Дух, защото няма промяна в характера им. Един от основните външни белези относно това дали човек е повярвал и дали знае сина и живее с сина е промяна в характера. Не, че спира да греши, но няма апетит към греха. Когато стане зор, той не тръгва към греха, за да се успокои, а в него започва една вътрешна борба, която е дело на Святия Дух. Духът се противи на плътта, при която победата идва от там, че ти си кажеш, аз повече няма да правя този грях, за да имам успех, за да имам мир, за да имам надежда, за да имам това. Аз ще се доверя на Бога. Ще се доверя на Сина. И това са обикновено хора, на които околните влияят, а те не влияят на околните. И вместо да израстват, те се смаляват. Стават по-малки хора, по-скрити, по-несигурни. Причината е една. Сина. Сина не живее в тях. А спомните ли си кой е сина? Този, в който цялата светлина на Божията същност е събрана в една точка. На едно бебе. В една ясла. В Витлеем. И когато ти осъзнаеш кой е сина, и осъзнаеш какво дава сина, тогава ти от номинален ставаш нормален християнин, в който се развива Божия мир, Божията радост и Божията надежда. Тебе нищо не може да те оплаши до степен, че да се върнеш обратно в неправилния начин на живот. Дори и да тръгнеш, синът, ще разбереме последващия път, една от функциите му е пастир. И когато една овца на този пастир се заблуди, знаете ли какво прави този пастир? Не си казва, имам 100, една отиде, сега за една овца да се бъхтя, имам 99 тука. Словото казва, този пастир е уникален. Изоставя 99 и тръгва да търси нея. И като я намери, знаете ли какво прави? Връзва и я спуква от бой. Не. Възрадва се. Прави рождествено парти. И казва, тая овца, която беше загубена, се намери. Елате да празнувате с мене. Но това го прави единствено и само сина. Никой друг. Защото цялата светлина на божественото естество е събрано като през лупа върху една точка. Един син. Едно бебе. Една ясла в Витлеем. И това е начина, по който Господ за последен път иска да ни разкрие своята си същност и своята си сила. И ако тази сутрин някой от нас тук разчитат на това, което са направили по отношение на връзката си с Бога, взели са водно кръщение, дават десятък, ходят редовно на църква, посещават болни, грижат се и тия работи, но вътре сърцето им няма радост, няма мир, няма надежда, а вършат нещата, защото трябва да ги правят или защото всички други ги правят и той няма как да не ги прави през това време. Има надежда за вас.
Защото син ни се даде, който е чудесен съветник. Не само съветник, най-добрия. Вижте от много съветници какво става в света. И на президенти, и на военни, и на всякакви. Нашия съветник е такъв, който прави нещата и казва, прави като мене. А не ти казва, отиде си трушиш главата и ще видим, ако не стане тази работа, ще имаме план Б. При Бог няма план Б. При Бог има един план и този план е един единствен и се казва Синът. И който има Сина, има вечен живот. Който няма Сина, много интересно казва текста, няма живот. Не няма вечен живот, няма живот. Ти нямаш радост, мир, утеха и надежда. Какъв живот е това? Нямаш живот. Само в Сина можем да го намерим. И когато осъзнаеш кой е Сина, изведнъж ти разбираш кой е Той. Той е този, в който е цялата божествена пълнота. И не само това. Той е този, който е умрял за тебе и за мене. Толкова те обича, че е умрял за тебе. И когато осъзнаеш тия две неща, кой е Той и какво е направил и защо го е направил, тия три неща, ти придобиваш божествена радост, божествена надежда и божествен мир. Защо? Защото царя на този свят те е възлюбил. И иска да има една истинска връзка с тебе. Не иска да разчиташ на ритуалите, традициите, обичаите, които всъщност основната им цел е да те насочат към него. А ние какво правим? Аз спомням ритуала, традицията, сина, той не знае там, няма да го закачаме, няма да го пипаме. Тия работи са ми достатъчни и няма радост. Изведнъж се чуеш, аз сега тая традиция по правилния начин ли я направих или не я направих по правилния? На изток ли трябваше да се обърне ли на запад? Или на северо-исток? Или на юго-исток? Кой е от двата изтока? И къде е изток? Сидиш по цял ден с един компас и обикаляш. Няма радост, няма надежда. Някои от нас са пък в трета глуха. Едни се забиват в обичаи, в традиции, чиято цел е да сочат към Христос, обаче те обичат само да гледат ритуалите и традициите и обичаите. Взел съм водно кръщение, друго не ми трябва. Давам десятък църква, друго не ми трябва. Идвам редовно на службите, друго не ми трябва. Пея на песните, не ми трябва. Участвам в хвалението или всяко служение, което ме накарат. Няма нужда от Христос, той автоматично ще дойде. Само че Бог не работи така. Другата група са, те всички религии еднакви. Няма значение кой е кой вяра, важното е да си искрен. Искам да ви попитам, ако изпиете една отрова от цяло сърце с пълна искренност, какво ще стане с вас? Ще станете най-искрения отровен човек. Цялото послание на Библията е, че има един Бог на този свят. И Той е единствения Бог, който се е открил в плът. Защото ако не се беше открил в плът, ако нямаше Сина, всеки каквото каже за Бог, може да е вярно. Ма Бог е магаре? Да, Бог е магаре. Ма Бог е маймуна? Бог е маймуна. Има едни страни на изток, има така наречените святи крави. И там кравата, ако уби човек, те не я убиват. Защото тя е свята. Защото тя е божество. Има някои, които вярват, че дърветата и растенията са Бог. Казват се пантеисти. Всичкото е Бог. И пейката е Бог, и люката е Бог, и лампата е Бог, и крушката е Бог. Въпросът е какво става, когато крушката се счупи? Бог ли се счупва? Или... И ако Бог се счупва, какъв е този Бог, на който ти говориш? Някой път не ги осъзнаваме нещата, когато ги говорим. По много начини Господ е говорил на хората. Но сега, за последно, Той говори чрез Сина. И ако до сега, предполагам, сте осъзнали уникалността на това бебе,
чието рождение ние ще празнуваме на 25 сутринта. Елате следващата неделя. Ще ви паднат шапките. Толкова е уникален този син. Толкова е уникален Исус, нашия Господ и Спасител. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Господи, тази сутрин сред нас със сигурност има два вида християни. Едните са такива на хартия. И те не познават сина. Те говорят за сина, знаят за сина, но той не живее в тях. И в техния живот е една каша. И няма мир, и няма надежда, и няма радост. Моля те специално за тях, Господи, да им се откриеш през тия дни. Наистина да разберат кой си ти. Като личност да те познаят. И който има сина в техния живот, словото да стане реалност, има вечен живот. И ти моля, Господи, тези хора да не разчитат на традициите, обичаите или тия неща, през които минават, а да разчитат на Тебе, който си смисъла на абсолютно всичко. И да гледат към Тебе. И радостта им да е пълна. Господи, днеска признавам, че има и сред нас хора, които Те познават. И познават Сина. Имате радост, имате мир, имате надежда в Сина. Моля Те, Господи, на тези хора да им дадеш от Твоята сила, да могат през този сезон те да разказват на другите за Сина. За този, в който цялата светлина на Божествения образ и характер е събрана. За това бебе в тази ясла във Витлеем. Господи, променя сърцата ни на едните и на другите. Едните да се обърнат към Тебе, другите, които са обърнати към Тебе, да се обърнем към нашите ближни и да им разкажем за Тебе. И да им благовестваме. Блага вест. Благодарим Ти, Господи, за всичко. В името на Исус. Амин.